Ти колко имаш? Здравейте на всички, аз съм Хънтър. Това е Бобката. Добър ден. В момента съм с стегната версия на Adventures Quest. В момента е 1 часа през нощта и ние решихме да продължим нашата пътуване, докъде сме стигнали. Трябва да бием някакви изроди. Снег, виж сърната. Просто виж като се спалне, виж каква изглежда път него. Изрод. Така. Стигнах доста напред. Това е следващата част, за да взема Stone Crusher клас. И аз дигнах репутацията, както казах. Миналия път, ако съм казал. Аз съм готов с квеста. Yes. Даже си дава репутация, ама че добри хора. Чакай да видя. Да бием нещо в Мудлук. Мудлук, нещо си такова. Добре, да правим. Ага. Така. Не ми кажа, че се тия... не знам какво. Ти запомни ли името на това? Ела. Ето тук Мисля, че има. беше Гаязор. Не знам Ела, какво трябва. Сетих се. Май тия. Ето тук има едни водни чудовища. Опа, чакай, че без диск направих нещо. Някакви опреди. Чакай, че без диск направих нещо. Как се сети. Някакъв елексир трябва да взема от това. Я му виж дейлито. Какво да видя? Ето, да, е на този дейли квест. Видиш ли го? Той дава елексира. Това. Вземи го. Да. Аз ако знаех, ще да си оставя либота. Ето го да. Аре, аз се бия тук с някакви. Какво трябва да биеме сега? Ала се бие с моите, че могат да са моите. Не, всъщност знаеш кои са? Не са тези. Дай да ти кажа как. Значи трябва да ходим. Чакай сега ще ти кажа. Трябва да ходим в Клойстър. За какво? Там ни е квеста. Аз съм там вече, може да се телепортнеш до мен. Гота ми. Трябва да бие майка Расуто и уния. Яков тъпрал, На Клойстър аз му викам Клозета. Бронята ми харесва, ма. И да ще часа, че го изпълних квеста. Карашуто май не трябва да се бие. Каршуда. Само ние трябва. Тя ли? Ня... Как да ги кажа? Ядките ли? Карсу. Ядките. Ядките. Ядките, бе. Защото са Са ядки. много вкусни за биене. Не бе, трябва да се бие красото, бе. Даде ли ти нещо? Да, едно от 10. А не мен ми даде нищо. Ама взели квеста от унемечота. Кой ме чока? За какво ти е? Не ми трябва, ние сме и без 110 ранг. Нищо. Махни го. Аз без това си ги трябва да Ела ми бе карашу. Аз чуда дали си смина класа в момента. Не ми си играй с Келтика, много е забил. Двата едно ми даде. Карашу. Пак тъп. Карасу. На нещо ми напомня, но не знам на какво. Стой малко. Карашу. Май звука трябва малко да го усиля. Стой сега. Секунда. Я кажи нещо. Добър ден. Добър вечер. Две вече имам от уния карасута. Сега се чуваш силно. Това е микрофона. Сцената е твоя. Аз направо разбих всички. Едва им критвам 300. Аз критвам тук някакъв мижда демидж. Ти играеш с невероятни капани. Да. О,
Расу. Ние бием абсолютно малък демидж. Защото все още не сме запознати с нашия великолепен клас. Stone Crusher. От много време не сме играли Ая, така че нормално е да не знам новите класове. Как се позволява това на бие, бе? Да, ти си с многобройни магики. Аз трябва да не ги отсявам с първата, за да ги бия. Аз съм зарбуца. Да не взема нещо повече. Охо, направо го критнах и го изядох. Ай, направо го критнах и го изядох. Що си скелтика, бе, гадня? Що? Кое е това? Не, хубав е за боса. Много хубав. Гадно, аз май разбрах кое му прави гадно. Първата магийка. Първата магийка. Ако много се ползва първата магийка, ти бият крит. Не, ако я мислиш, Демек. Аз него съм бил и 10 къве. На оня нижния бос, дет се хилилата. Аз съм изпълнил едното, сега остава другото. Стига бе. Гледай, сега няма да мога да взема каршото. Не мога да взема каршото. Не успях да си получа ядките, тук ще има някакви... Вижте какво. Миналия път не можа да си вземеш сушите, сега ще си вземеш. Да, сега ще имам някакви ядки тук. Аз не мога да видя колко ми трябват 5 карашута. На мен ми трябва 3. Карашута не ми трябва 5 вече. Още 2. Карашутата на мен не ми дават. На мен ми... Ема аз взех квеста, все пак. Ги цепа тук, бате. Нека си изпълна квеста. Ма от кое от... Кое от двете? Кое от двата квеста? И двата. Не, от мечката, от мечката. Аз си А. изпълних Мегамайт. Какво е това? Ами от другия квест колко ти остана? Още едно. На мен е 4. Трябва да сура чест това да го вземе. Не. Ако искаш го продай за 1250. Аз имам 200 и колко там? Не, аз ги събирам, взимам. Не. Аз имам 230 трезор чест. Не, нямам. Мале, аз направо ги разцепих скритове, ама не ми си играй с този клас. Ликън! Не, имам по-добра идея. Само... И сега е, доведе от такова. Имам много по-добра идея. Само ще се хилна малко. Шон ще си играем така. Познай с кой клас съм. Туф. Тролспиц. 100%. Да, ето. Аймах ли са, бе? Чакай да се стакна малко и ще... почти се стакна. Още един ми остава, Мегамайт. Това какво е? Ей, това ли? Бум! Направо го хитна и двамата. Не беше ти. Не, ударих им на двамата 4К. Искаш... Може. Но аз мога така. Бум. Айде, Ето. бе. Хорошо. Добре, този квест няма ли ми го даде на накрая? Хорошо. Ето пак им критнах по 4К. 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 Нямам мана. Нямам никаква мана, бата. Пуф. Дойдех да ти ги взема. Добре, изпълня. На мен ми остана още един. Ето, нека да бъде. Пуф! Ай, аля, бе. Ма кой си изпълнил? Пуф! И тримата ги ланхидна. Пуф. Аз изпълних и двата, той е с един клас. Ти взели квеста на мечката. Не. Аз не знам как им бия толкова с дейми, че съм с Ungodly. What the fuck?
Аз отивам при жабата да взема еликсира. Ти Абе, къде? аз съм 10-ти мастер фарт, абе, за какво ми толкова езда? Еми да, аз това ти викам. Трябва къде ходим сега? При жабата. Що? Да изпълним другия квест. Какво беше там? Виж от Аркан Гровър в мапа. Не. Виж от... Мудук Вилейдж. Мудук. Мудук. Мудуга. Къде си? Какво? Мудук. Абе, знаеш какво? Ела с мен е готово, аз съм тука. Маду, не знам какво е, ама. Ето изпълни го тука. Дейлито. И трябва да бием майтия. Я. Thank you, да. Абе, А. кажеш итем фул, бе, сега ще си махна някакъв айтем. Итем фул. Бат, аз не мога... Не знам какво трябва да бием сега. Какво да Дуалър. Шамана да си продам или... Дуалър? Какво беше дуалър, бе? Откъде? Махни шамана, бе, бат. За какво да ги държиш тези способи, бе? Аз забравих какво трябваше да направим друго. Какъв дуалър трябваше да бием? Руин дуалър. Как да го махна? Добре, за последния път ще го пробвам. Някакви педалчета. Това да не е некъде от... Шамана! Ела, ма. Ела. Как се казваше онова май? Join... Bright... Не е слаб, бе. Не е слаб шамана, ела, бе, за какво да го махна? Махни нещо просто. И ела. Няма да е шамана. Няма какво да махна. Аз ще си сложа умрелия път 5 в това. Банк. Ако успея, защото това ще ми пречи съм. Ефно. Айде, че аз ги намерих какво трябва да бия. Мисля, да. Е, тия. Махни се. Тия трябва да ги бия просто. Те, Не са те. Ей, алче такъв. Ела да видим къде си. Не са те. Ти на колко кръв са, бе? И че ме кефат. Не, тия са! Къв то да имаш ти ми цепалата. Лов Дуалър се казва. Не Лов Дуалър, чакай малко. Гледай, брате! Шамана, Тия, Руин Дуалър. Виж ли го? Тия тука трябва да ги Абе, бием. знам, бе. Тия тука долу, бе. Абе, Ей, те и горе виж ги има. колко имаш? Събрал съм 2. Сега ще ми стана. Може би 3 или 4. И аз имам 2. Сега ще ми стана 3. Не, още не. Аре бе, критни ме, момче. Критни ме. Моите са 3 вече. Уау, какъв трит. Абе, и прасе. Абе, само няма да биеш говно тако. Тука направо разцепих всичките, бе. Моря ще го бия с бестика. What the fuck? What the fuck, хитнах всичките. И аз така преди. Да. Къстия. Айде си ти от тук. Айде. Всички на X. Пуф! Върна и на тримата критах по 4К. Ето, аз ги очистих. Колко ти остават на тебе? Това пасе ме нерви вече, ей. Мой нос капа. Колко ти остават вече на тебе? Аз съм бил 4. Аз съм убил 5, 6, 7, 10, Аз съм без пъл. Даже тия ще ми ти. 8. Съм много слаб. Ти си слаб, защото класа ти е слаб. What the fuck, кое ме хели, бе? Коя маги ма хели? Тройката? Двойката. Не, тройката. Абе, не знам какво ти е тук. Ако ти е третата цифра, значи трето. И сега ще убият. Аз ще умра, бе. Не се Аз бъзи. вече почти изпълних квеста, не знам за тебе. Как ще умирам, бе? Ще умра, бе. Не се бъзи, не умре. Видях, ти си слаб. Остана ми... Не нападнаха ме всичките тук, цялото племе. Аз ги избих, Абе, бе, говношка. Абе, аз нямах никаква мана, ела сам, бе.
Аз ги изпълних квеста, не знам ти какво правиш. Аре, бе. Мижов. Да, аз не знам ти къде биеш, аз биех при двама. Сега що не ми Аз- се правите, бе? Мижливи Аз изпълних квеста вече. война. Аз трябва да бия още след. Знаеш какво ни трябва сега? Какво? Трябва да изпълняваме пак ония квест. Къде да Restoration of Nature Potion. Оф, пак е той, бе. Да. И после трябва да бием Олфрайдерите, там къде ти биеш в момента. Аре, идвай. Бе, аз не съм изпълнил квеста още, бе. Защото не биеш направо, аз бях отишъл при едно място, къде имаха двама тела, къде трябваше да се бият. Ела, Мен има по един и някакви смутенеци. ела. После ще трябва да биеш смутениците, ела. Идваш ли? Абе, има една скапа, няма махнеца. Restoration of Natural Potion. Това откъде се взимаш? Restoration Natural. Какво трябваше да бием тогава? Right. А, да, сетих се. Какво трябваше да бием. Идваш ли? Гледам това с беси, бата не я почна другите. А? Аре бе, човече, бе, бавен си. Аре, изпълни квеста и взема и други, и да вземеш и това с... Къде са тия двамата, викаш? Колко ти трябват? Пет. Бате, ти си много бавен. Ето тук надолу. Няма да бия тия горе. Ето виж, двама има. И нека вери зад. Чакай малко да. Надолу няма нищо. Да отивам ли направо на мястото? Вземи квести и аз отивам и ти чакам съд си. Да, така е го вика. Ох, как се почесвам. Ай! Един драгон се бъгна. Или май... Каза Дракон, че хода да бия легендарния бос бате, дето е на 700-ника. В началото беше утро, не сети ли се? А, да, върно. Он е белия драгон. Ма не се имай тъпи, че то моят теланхин. Има някакъв шилд, бати ми биеш по едно. И то съм. Аре, ела при мен и като си вземеш квеста. Я, то много красиво. Аз имам вода за живот. Вода за живот. А, не, купувам си нова... Къде купувам водата? Да. Отивам сега в Bright Talk. За какво я купих? Тя нищо не ми даде. Не взели кое са другия? Взех го. Даде ми едно Втория. от две, едно от две, да, даде ми. Едно... Как така едно от две? Натура е Potion, нали? А, не, долното... Всъщност ти си имал една полшанка, бе. Да. Добре, купи пак вода, за да вземеш още полша. Още една. Не, колко води взе? Една. Добре, стига толкова. Ама, взели ония квест, който да ти дава още начин полшен. Кой е такъв този квест? Взех послед... смисъл като спълних тоя и взех другия. Трябваше да вземеш и втория. Втория, за какво? За да направим още начин полшен и да изпълним то, къде сме взели последния. Как се казваше? Join Bright Talk и там ще отидеш на място. Ако искаш ме тъпа до мен. И там пише Elfheim. Elfheim. Начни Elfheim и вземи квеста и направо ела тук. Кой квест трябваше да взема вече? Последния и кой? И втория там, къде пише Nature Potion и там какво. Ще е Restoring Nature. Това ли? Добре, това да. Това къде пише, че ти дава Nature Potion. То ли е? Да.
Така, къде си я? Ала те по до мен. Аз съм. Ай, ти ме набиха. Кой те бие? Ай, набиха ме. Ти трябва да биеш, вълците и другите. То нещо да взимам. Не. Дори не знам какво да е това. Сега деца. Що удрям? Що удрям по толкова, бе? Аз съм стакнал, бе. Я беги. Да. Ти да не си нас от главата да ми стъкваш. Не знам. Аре бе, бате бе, оно пада си не тресе с това бе. Аз не мога да го убия, бати не гарас. Айде бе, не мога да го убия. Като димичка е бия бе, аре бе. Нищо, пак да бейства. Най-накрая отивам да си изпълня квест. Ти стак. А ти изпълни ли го? Не, не съм. Ходи там къде беше малко по-отпред. Не, чакай, че тема кефта. Дано имам късмета да взема две. Една взех. Са трябва пак да го изпълнявам. А то ти дава по принцип само по една. Не, по две може. Всъщност аз го взех, аз изпълних квеста му. Просто изпълних квеста втори път и изпълних другия квест, частта от другия. Хубаво бе цяло. А? Абе, какво правиш ти бе, мангал? Върни се. Бе. До сега сме нещо. А то още не съм бил от цигани. Какво си? Не се гарвай. Абе, това се гарвай с мен ти казвам. Гледай го бе, то почти някаквата гледай. Абе, това се гарвай с мен, гледай. Айде, изпълних квеста. Оня, втория. Като изпълниш оня втория и трябва да бие само 4 от днес. Аре, чакам те. Кажи, когато си готов, направо да се телепортиш. После трябва да бием уния гризачи. Долу сега, къде трябваше да си предам квеста? Там, при това, ела. Нагоре. Не трябваше ли да предам за там някаква еликсир? Дай, взимай почнанка и напротив изпълнява квест. Взех я. Нищо. Виж, че сега ти остават само 4. 3 от 2 ми е едното и ми остава 4 там. 4 ма какво? Ела. Ела при уния къде си ядосваш. Не съм се Уния, тия. не съм се ядосал, просто много. Добре, аз те чакам, те са 4. Два пъти ги убиеш. А после трябва да бием 12. Какви 12? 12 пъх. Босове да биеме, бе, омръзна ми тия ми жляви. Явно после си има бос. Де да знам, просто дай да изпълня. Винаги на някой мапи трябва да има по някой босче. Да. Аре, аз се стаквам и почвам. Бос дето да ми критва или нещо. Някакви слабаци да ти бият по то. Пак са нещо. Какво? Килаф ли са или не виждам къде са? Нагоре трябва да ходиш, мили. Видели? Видели бъдещето си? Ай, една мишка ме трепе.
Аре, иди, че аз съм вече на 2 от 12. Атака. 3 от 12. Аз съм едно. Тук има още по-хубаво. Атака. Ей. Още ми живци. Така ли? Окей. Избих ли ви, бе? Стой сега. Тъй. Взехте всички. Не ми трябва това. Ти не си струва батълнич. Аз се заклещих, мам. Не съм. Руби го де! This is Royal Battle Mage. На мен не остана един. Не, аз съм убил 3. Верно ли? Аз вече съм изпълнил песен. Ройлът ти не струва за фарване пред трол. Да. Аз нямам мана. Твоя трол е без мана. Не, просто критва ми дават 50 мана. Аз не ми давам мана, знаеш. Защото я сопка. Това? Ела спироматра, бе. Да, спиромация. По-ефективна жидия. Пак ли трябва полшенка, бе? Тия се настрахат тия полшенки, бе. Айде, бе. Тя ме няма така. Аз бих само 6. Хайде, чакам те, бе. Ама пак ще си изпълня квеста за полшенка. Или да те чакам. Здраве, ще те чакам. Че ти дразна се тази полшенка, бате. Уф. Трябва бил уния чучелата, бате, и пак мишките и... Не, всъщност аз съм изпълнил това. Достатъчно е да имаш само една полшенка, разбираш? Ей, хил. Пуф. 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 Я гледай, бати, сега какво става, Сега какво ще ми се отваряте, бе? Бате, не! Направих погрешна магия. Пак няма. Има гледай, минутка. Сериозно ли ще ми Аре, мисли всичко? Направи ли си квест? Бато, какво ме бие, гледай го. Много е яко. Изпълни ли го квеста или не? Аз вече почти изпълних други. Аз ти направя пак това Restoring Nature. Какво направяте? Твой нубски герой с едно копче, бате, и убива трима, нали знаеш? Моя не е такъв. Нямаш такива. такива. Леко и килва като нищо. Кой да си сложа, бат? Виж, че нямам герой Само хубави. нубски. В това слой си герой или нещо. Не ме кеф. Деприкон. Артефакт. Оракъл. Пиро. Да ти кажа честно, виж да съм оракъл, дед ме е бил на пирата. Може. Играме едно феномен. Абе, ти Фред си, не знам какво се беше енчантнала, ми биеше гати дей. Аз знам само един човек, бате, и съм го признал че е моя игра и хилър. Идва ми на 6 бате, бие ми бати Дейми Джекели и се бати, не знам какво направиш, ама казваш се Киба ли? Да, Киба се казваш. Да си сложили пирото, да си сложили...
Бат, защо да се сложам по Pink Lord? Дич с фавор. Това за какво? Даже те почнака не ми трябва да. Имам пред това нещо, не ми трябва да Дич с фавор. Your Legion пише. Готов съм. Аре, аз изпълних и втория квест почти. Той няма ти трябва втория квест, не знаеш. Ще ми трябва. За какво? Пак ни трябва тия надпор. Сега пак къде трябваше да хода? Да купува съм. вода, това къде е? Първо трябва да би уния. Първо би уния. Горе. Окей, изроди горе, окей. Не горе, не горе, кажи ги, отиди едно надолу, от рибките едно надолу и там би само. При плъха и уния дърварите. Канибали. Аз купувам водата и те чакам. Пускаш водата и... Купувам водата, бе, брат. Глей, купих вода и има вода да пиене. И съм трол спелсмит. Какво повече искам? Ама какво? Купи си мейдж, бате, дигни го в втори ранг и ще видиш, че няма да ти взема нито един. То така си е верно. Правиш крит по 3000 бат. Мейджа за И аз пулса, те гледам. обаче е много силен. Не. Да, не. За фармене. Муа. Тройка 2000. Двойка 3000. То върно май така прави, като си фул левел. Не знам как сме се справили преди като максимум левел бил 45. А сега 60. Сега е. Още малко и ако го сложите 70 няма просто ще стане World of Warcraft. Да, бе, що не направят бата 70 лева да е макс лева? Не е 100. Много ще яко. 100 бата да си на 3000 нещо кръв. О, тогава вече мога да прави по-силно. И то много лесно. И то къв ще е смисъл на играта. То нали знаеш, че тогава ще пъти още по-силни босове. Аре бе, колко време да чакаме, Аз верно? съм свършил, просто да си бият. Свърши ли ги ни двамата? Ела да взимаш вода. Взими втория квест и ела да вземеш вода. Аз го взех това. Аре, вода взими. Аз отивам на място. Аз съм на място. Аз съм на място. Не, защо няколко води? Не се знае какво се може да Трябва ти да кажа. дам тая вода. Давам 10 000 за тази вода и ги давам безплатно. Знаеш, като май спиш водата или не знам, май се хели с водата, да. Не знам, ама един айтем ти даваше бати многото сила. Крейзи, бе. Пуф. Ай? Ай, PDF. Мижев демидж мърсен. Пуф. Снежанка. И седемте говеда. Как можах да мисля? Кой пристига? Снежанка? Снежанка пристига! Гледай го Силванос, бата. Чист Силванос, гледай. Силванос! Аз ще чакам на място, защото изпълнявам. Айде, че изпълнявам квеста. Пуф. Той Дай ми пазар, вода, дай ми бе, вода. Не знам, да не се отдавим на това море, чакам го една седмица. Това е Ето, една седмица, готово. бате, вече е трета седмица. Вече се плаша да не се отдавим. Аре, идви, Те изпълнявам иска да квеста, фана, защото. не знам, бате, като мен, като някакъв... I don't know. Са ни трябват още 4 полшанки. Аз изпълних квеста.
Пак трябва да изпълни същия квест. Защо? Абе, стига бе, колко води има. Так, какво прави с толкова вода, бе, гати? Вода, вода. После не ни трябва, така че ще взема 2 води бате и това е. Изпълних си квеста. Сега какво трябва да правя? Пак Пак вземи втори предпоследния, предпоследния. чай да го... Ruin Stalker. Да, трябва да бием после рибките. Ма после, ма. Водата откъде беше? Вода ли искаш? Не, чакай, какво беше? Каква напитка пиеш? Олио. Аз пия олио. Защо пиеш олио? Взех вода. Вода ли да е? Аз имам 2. Бутилки вода. Какво? Каква напитка пиеш ти? Олио. А защо пиеш олио? А не друг сорт, има толкова напитки. Защото олието е сока на слънцето. Махни, бе. Олио. Абе, ей! Багясак, виж. Арбе, идвай при мене. Багясак. И някаква камила ме бие тук. Много си пава по квестовете. Не, аз няма какво да правя нищо. Не, трябва да дойдеш при мене. Да биеш тия. Да разбереш ли, ма? Махни, е. Тихо. Пак ти трябва да бия тия. Да. Не знахам. То силно влече. Ама и по още един път трябва, за последен път трябва още един Абе, път после. няма да идвам повече тук. Не искаш да вземеш коса? Не искам. Тук трябва. За коса! Наби го! За коса! One hit на го. За коса. Все едно викаме за коса като нашия клас. Не, аз на моя клас. Нищо не го направим. Не. Да кажем. Аз съм готов. Сега ще видиш. Аз съм готов. Отивам на място. Абе, е това. Готово. Изпълни ли го? Завидял сте си от моя клас. И е това правя. Аз изпълнявам водата. Един си Иван знае. Боби за растителната смърт. Трябва да бием Ruin Stalker. Трябва да бием рибките. Би рибки. Рибките па са най-слабите от тук път. Защо трябва да ги бием един бог знае? Трябва да бием рибки. Трябва да бием рибки. Тя е мускула машинка. Виждам, че си сега. Гюнтер. Гюнтер, аз изпълних и предпоследния квест. И аз почти. Почти. Трябват ни повече води, бате. Не мога. Не мога да понеса, нямам вода. Вода. Глей, знаеш колко вода ни трябва? Поне още две водички. Глей, аз съм. Трябва да изпълня още един път оня. Втория квест трябва да го изпълня още един път. Ти колко полшан имаш? Дигнах ранг на репутация. Браво. Бил ние 6 вата и взимай пак втория квест, защото трябва да събираме полшанки, разбираш? Кои ще сте? Уния рибките, по-натам отиди. Какви рибки, бе? Тука ли Абе, са? нищо, аре после. Не са тука. А тук какво трябва да Но правя? просто изпълнявай втория квест пак. Защото това е втория квест. Да Аз разбираш не ли? знам къде е тая вода. Да, тия трябва да бия. После трябва да взема вода, бе. Гледай за пуф, мана! Възвърнах си маната. Що за магия?
Бъгна ми. Бъгна ми. Силванус умре. Хелнах се. Пуф. Силванус умри. Силванус пукни. Хелнах се. Геса. Пуф. Направо разбиваме тия. Пуф. Нямаш като моя клас, а? Знаеш и двамата отдраме по 4К. Сега. Вода трябва да вземем. Къде беше тая тъпа вода? А, и аз трябва да взема. Не, аз имам вода. Къде беше, бе? Къде беше там? В Санция. Чакай там. Аз ще взема така няколко води за всеки случай. Вземи две. Две беше ли? Не, три. Две или три последно? Три. Окей. Не знам колко ще Това не стигне. се спира. Ще ми даде хелпа. Една полшунка, сериозно, една единствена полшунка. Не, две ни останаха. Отивам на вода, чакай ме. Аз съм там. А ти иначе колко такова имаш? Колко natural potion имаш? Не знам, сега ще видя. Колко да купа? Три. Не, чакай, три. Две. Колко имаш natural Ми даде potion? само едно. Две имам. Natural potion? И аз толкова. Отиди изпълни квеста, защото... Какво беше, бе? Не бе, ела тука бе, ела при мен, ела. Да, ти като го изпълниш и ти трябва много малко potion. Взе го. 3 от 4. Така, сега какво? Аз съм 2 от 4 и пак взимаш водата. Аз ако не бех тъп, бате, можех да имам 3 natural potion още от началото. Защото аз съм бил поставил няколко в банката. И какво ги направи? Нали не мога да взимаш пак повторни айтеми в това. И затова изтрих това. Представяш ли си? Абе, аз съм много тъп, ако бех сложил ти от банката в инвентара и тогава да бех сложил това. Много съм тъп. Аре, трябва да бъда бърз, така че ще играя бързо. Где би годилата? Бия се с някаква годила. Готов съм. Какво направи? Взе вода. Какво? Взех ли го? Бате, в последния момент се махна. Кое? Бате, вместо да го взема, сега в последния момент се Кое махна. е това? Ето вълк мършав. Пукни бе, лати, ти пукни бе. Хилнах се 15, като крит. Аре бе, дай малко мана бе, тупа ми писна бе, че няма мана да се хилна. Че никакъв ти не съм бил в момента. Бегай бе, бате бе, аре разтвижи се малко. Аз трябва да бия още един вълк. Или каквото е там. Аре бе, защо ми дава само по една полшунка бе? На мен ми трябва една полшунка. Аз съм готов. Ти? Аз трябва да правя още един път, защото не дава полшунки.
чакай бе, бате. Почва да ги биеш без мене, бате. Ти си много гаден, бе, бате. Геса нямам никакви маниди, ама Тук всякъде беше това място. ще ме чакаш. Имаш 3 пошъка, аз имам също 3. Окей, абе по-добре да си вземам мана, бе, бате. Добър ден, господин. Аре бе, бате бе, гледай го бе. Готов съм още един път. Трябва да взема този квест. Не, нали имаш 4 от 4? 4 имам. Бе, бате, на тебе ти дава да имаш Даде ми предостатъчно. 2. И трябва да бия 6. Какви са тя? Тя горе ли? А, да. Аре бе, бе, вземи малко, нападни с нещо бе. Нападни с нещо бе, един път направи нещо бе. Не мога да си хилна. Аре бе, мръдни бе! Идвам. Аз съм готов. Ти пък къде си се заврял бе? Не, трябва да пиеш водните. Кои водните? И мен ми дадете. Защо ми дадете? Нищо. Нямам 5 от 4. Трябва да биеш уния 6 рибки. Къде са? Е тия ли? А. Биги, изпълни квеста и ела при мен. Ти били ги вече? Да, направи. Още отдавна. Ти си ги бил преди малко. Къде трябва да хода бе? Тук ми пише някакъв пъзъл трябва да направя. За да го разгадава, бате. Ето го пъзъла. Тук нещо свети. Явно трябва да ликвидирам този. Я? Трябва да направя. Какъв пъзъл? Кто мижа в пъзъл бе? Кто пъзъл бе? What the fuck? Тук има някакви неща. Отивам да изпълна квеста. How to unlock the gate. Press the play button and the... Да взимам ли квеста? Добре. О, май трябва да... Това ще е бос май. Не, пъзъл. Някакъв пъзъл. Значи ела додолу и ги запомни. Добре. Май е това. Бати трудното. Бати! Ти си сериозен. Отиди, видя ли ги тия неща, къде трябва да ги штрепиш? What the fuck, какъв е този пъзъл? Трябва да го играеш и да следиш кое е да такова. Кое го прави той и трябва ти да го правиш. Моля? Вот, аре бе! Да. Не. Аз съм вече на втори раунд. Зелено. Какъв тът пъзъл бе? О, не, обърках го бе, бата, много съм то бе.
Синьо. Това. Да, бе! Как бе? Аз не мога да мина втори рунд, бъдете пака съм. Толкова ли не мога да видя какво прави това? Какво трябва какъв то пъзъл? Значи, те светкат, нали виждаш? И трябва ти да повтаряш това, което светка. Как така да го Сети ли повторя? се? Демек не ти искаш копчетата, които е повторил, които е направил той. Седиш го да. Това. Какво бе? Това ми светна бе! Ей, лъжа мръсна. Ама 1, 2, 3, 4. 3 рунда са левате, като не мога да гледам какво да направя. Преди на това бех много добър. В гледането. Стига бе! Не мога да съм толкова зле на тази игра. Ма от 1, 2, 3, 4, момче. Просто гледай какво прави, кое е свет като и кое е свет и трябва да го повториш ти. Аз какво? Не, с мишката бе, бате. А това е трудно е. Гледай, бате, втори рунд не мога да мина, бе, аз сляп ли съм, бе? Толкова ли съм дезориентиран в тази игра? Фето. Не, натрупаха някакви мижляри тук. Това няма как да го мина, не знаеш. Най-накрая, трети рунд. Трети рунд. Защо не се хващам Трети рунд. по драпа? Да натискам което светне, така? А? Така ли? О, ето, аз го направих! Бате, имам памет на мишка. What the fuck, искаш ли да ти го мина да влезам в това аккаунт или... Ама чакай, аз въобще не знам за какво става въпрос тук. Нали светка, бате, натискаш плей и светка. Така, стой си. Цъкам плей и какво е светка? И не виждаш ли, че светка? И трябва да го следиш после. И после ти пише плей втори рунд. Втори рунд е малко по-гадно. И третия най-гадно. Момче, аз първи рунд не мога да мина, ти ми говори за втори и за трети. Аз съм втори, бати се оплескам. Трябва да го минеш, иначе не мога да изпълниш последния квест. А той е някакъв мижъв бос тук. Мина ли го? Да ти помагам ли? Ама аз как да ти помогна? Ти дори да ми споделиш. What the fuck, какво е това тъпотура? Не знаеш какво? Добре. Утре искаш ли утре да довършим? Не, аз... Добре, дами и господа, успяхме да го минеме. Добре, че бях аз. Лилаво, зелено, синьо, бембено, кафяно, черно, не знам си какво.
Гледах внимателно, беше гадно, беше синьо. Да, беше доста трудно. Така сега да вземам квест от това ли? Да. Да, И да но започваме с това. после. Ето го, той е пред тебе. Ще почти това. Аз кой клас да сложа? Аз се ракнал, аз се ракнал. Аз лика. Аре, почвай. Си го танкай. Аре, лика. Ела ме, мискай, доджвай. Мискай ме и доджвай ме. Дисни чанел. Дисни чанел. Пей с мен. Дисни чанел. Не. Магийките ми прочат сами да ми работят. What the fuck. Моите точат двата по малко, ама бързо. Бъгваме се и в момента не натискам нито едно от всичките магийки. Знаеш какъв демидж можеше да набие до сега? Ако има хубав компютър. Не, ако интернет ми беше хубав. Да бие абсолютно нищо. Издателство. Не, това е защото много време ми стоеше компютъра с самото ми. Сега ти се викаш. Почнах ли да Аз удрям нещо? почнах. Охо. Бате, като се пуснах в четворката и после тройки, бате. И аз почнах нещо да бия. Размазах. Добре, То замръзна. тя е 2 часа и 1 час сме снимали. Аре, изпълняй квеста. Добре. А, не, ние сме го изпълнили. Има още един някакъв последен. Фарминг квест, това ли? Послед... Не, това е за фармене, бе. Това е за фармене. Не ни трябва това. Я шопа да видим какъв е. Да се превърнеш в дърва. Не, мерси. Да здравя за печката. Ела, натисни Dark Hair да видим какво е следващото Какво място. натисна? Ето, утре ще Dark Hair. Да видим какво е следващото място, където ще ходим. За утре, де? Да, за утре, ако искаш да продължим. Ето го този нашия, бе. Да, его. Това ли е нашия клас? Ама още не сме включили За него ли това. събираме сега? Да, останал ми Клас събираме сега. утре. Утре, дали ще го вземем утре? Дали това ли е място? Не, това не е лака, Утре ще нещо. успеем да го вземем. Нека да проверя тук. Какви са местата. Аз ще го проверя само. Тук има някакви храсти, някакви спаяци, някакви. Бат якото място. Добре, скипвам, бате, защото не си. Стигнахме. Има някакъв портал, който е сигурно е боса там. Да, върна, някакви очи имаше там. Значи от утре започваме с тези квестове. Може би сега ще изпълня един само. Я да видиш. Не. Утре си е за това място. И без това ни източиха много време. Това са за много гиосници. Я да само да не са тя. Който не му се гледа изцяло това с фарменето и други, просто да скипва скучните неща и да види какво трябва да се прави. Добре, явно не е това, няма да се разправям сега с този квест, ще утре това. Аз знам какво трябва да се прави, ето, изпълни го, ела с готов с мен. Да го взимам? Да, вземи го първи и ела с готов с мен. До мен е, бе. What the fuck? И сега? И сега се връщаш. Идем с го точно. То па не е голямо мястото, бе, бат. То е някакво нищо. Ама то пич ще ни даде класа обаче. Кой да? Ето дядка? Да. Добре. Да е жив и здрав. Утре. Да, ми стъпва утре. Утре продължаваме с другите квестове, може би. Мисля, че това са последните, нали? Тези, които ги са. Сега трябва да бием тя утре имам пред. Утре трябва. Ще вземем. Мисля, че утре ще успеем да вземем къса.
Не се знам. Може би. За един час може би ще изпълним тези квестове и после може би ще си вземем класа и за другия път. Може би за другия път ще вземем класа и утре ще изпълним тези квестове. Тоест сега 2 часа, не утре ми... След 10 часа. Да. Към обяд или не знам, зависи колко стане. Да. И Слабак. класа, ако го вземем утре ще е добре, ако не, ще е за другия И път. викаш, че не си умирал от Ще го никой. вземем и ще дигнем малко репутация някъде, ще му дигнем ранг, може би Точно. ще си ги енчантваме Не. някои неща, си търсим някакви хубави Утре- айтеми, бощи да утре си си. биеме. И може би това ще е следващия епизод. А утрешния, т.е. няколко часа, Ще е това място. да ще е това. изпълним тези квестове. На това място. Да. И като за бонус отиваме да се отсветим малко. Добре, това беше Джой. всичко за този епизод. И Не. чао, чао. Не. Къде ще ходим пак? Някаква стена, нали? Ела. What the fuck, ако се е направил на камък. Ела да се отсветим малко за хората ни. Ще ме видят, съм готина. Пишете в коментарите с кое ви харесвам повече, с кое от това. Така, или да кажем червен, както съм бил, знаете как. Или с тези мечове. Или да кажем с... това. Айде. Според мен с тези мечове. Не знам, аз така си харесвам някакво съвсем. Добре, довиждане. Това ще е всичко за този епизод. А мене? Забравяме мене. И чао, чао, Бобка, кажи чао.